Здравейте, приятели на Gameplayer 2000, аз съм Ради, тук с мен и Тони. Здравейте. Това е шести епизод от първи сезон на Need for Speed Underground 2. Така, както разбрахте, вече се махнахме официално от VBOX и ще качваме само в YouTube. Прекачихме всички епизоди до сега, които бяха в VBOX, ги прекачихме в YouTube и за сега нямаме много гледания, но се надяваме тук до няколко дни те да се увеличат. Отново къс епизод, около 4-5 минути. Това е предпоследният епизод. В смисъл, следващия епизод, когато ще снимам, ще бъде последния за сезона. И ще измислим, поне аз ще измисля нещо специално. Или по-дълъг епизод, или ще направя някаква друга кола, защото във втори сезон със сигурност няма да бъдем с тази кола, ще караме с някаква друга, по-мощна. Да, отново караме, така за кефтото. Уоу. Ще видим днеска, Тони сме намислили да снимаме менеджер мод на FIFA 13, но ще видим, няма време. Да, пък ако имате някакви идеи, давайте какво да бъде като последен епизод на сезона. По-дълъг епизод или нещо друго, състезания. Мисля, не да карам свободно, а да си правим състезания на места. И сега просто аз карам на някъде. О! Тук все пак не се получи. Тежка катастрофа. Просто мазата е доста тромава. Сега може би ще идем до стадиона и ще се върнем. Уоу. Аз майче карах на среца. Да. Ами, да се връщаме на Алугарта. Там. О, не се получи това, което исках. Предишните епизоди винаги се е получавало, но сега не стана. Сега да дадем малко газ тук. Направото. Виждате, повече от 120 не иска да дига мазата. Дига до. Но трудно да дигне 130-140. О, косъм да се блъснем. Извинявайте, ако ви лагва и чувате штракането на клавиатурата. И да паркираме. И така, това бе всичко от 6-ти епизод първи сезон на Need for Speed Underground 2. Това бях аз, Ради от Gameplayer 2000, тук с мен бе и Тони, така че до скоро.